Европа сутрин след 9 ще поговорим за това как офисът и жилището ни могат да са не просто места, където живеем и работим, а да бъдат произведения на изкуството, ако вярваме на професионалистите. Трима от тях спечелиха награда от един световен конкурс за архитектура и интериорен дизайн. Ще ни разкажат самите те повече подробности за това. Това е една от най-престижните световни конкурси в тази област. Двама от тях са при мен. Това е Юрий Танов и Мартин Ряше. Здравейте! Здравейте! Добро. Благодаря ви за това гостуване. Кажете първо малко повече за наградата, която спечелихте. Платинена, доколкото разбрах. Да, това всъщност е най-високото ниво, най-високата категория, която може да се спечели на тази платформа за дизайн, която платформа е една от най-престижните в международен план и може би най-мащабната като брой на участниците и брой на държавите, които кандидатстват в най-различни дизайн категории, от архитектура през интериорен дизайн, като се стигне и до продуктов дизайн дори. A-Design, така се нарича, да, наградата. A-Design, нали? Award. И ще я спечелите, ще я получите официално, да, следващия месец в Италия. Да, на 29 юни е награждаване тогава вечерта по връчването на наградите. Как се стигна до това ниво, най-високото ниво? Как стигнахте до там, с какъв проект? Проектът е за банков клон от ново поколение с интегрирани високи технологии и нов начин на ползване, като всъщност в него съчетахме функциите и изискванията на банковия сектор, които са от гледна точка на сигурността са доста сложени, с нов начин на ползване, нов начин на поведение и на служители, и на клиенти, и нов тип дизайн, в който цялата техника е интегрирана. И всъщност създаваме едно общо пространство, което да привлича хората и да ги кара да се чувстват комфортно вътре. Доверяват ли ви се достатъчно клиентите в работата ви? Защото според мен все още в България няма изградена култура за такова нещо. Да, в България като цяло няма толкова силно изградена култура на доверие към професионалисти в най-различни сфери. Но нашите наблюдения са, че нещата се променят и хората, които правят по-информирани решения, които повече пътуват, повече четат и се интересуват от разнообразна информация, се доверяват на професионалисти да вземат професионални решения от тяхно име, като се ограничават да направят избора си просто на правилния, да изберат правилния професионалист. Вие как стигнахте до решението да участвате в конкурса? Предполагам, че конкуренцията е била от различни държави. Да, в този конкурс участват над 180 държави са представени. В общи линии целта на конкурса е да отсее качествени проекти с висок дизайн, иновативни и стилни решения, и това всъщност е нашата цел в нашите проекти, ние търсим точно това. Така че от тази гледна точка този конкурс беше точно това, което търсим, за да може да видим на какво ниво сме. И самооценката е... високо се оказа. Благодаря. Самооценката е много важна, за да може да израстваш, но най-добрята оценка е когато е от някой безпристрастен страничен фактор. А такъв международен конкурс е доста... Кои са другите отличени държави? Любопитно ми е каква конкуренция имаме в интериорния дизайн, например. Много голям дял има азиатския пазар. Някакси както той, във всичко да. Чисто икономическия растеж там обусловава и търсенето на много интересни, иновативни и по-различни решения, които открояват бизнесите на този пазар. Така че тази година, поне като погледнахме отличените в най-различните категории, азиатските колеги, дизайнери, архитекти, доста силно са представени. Иначе също глобално в наградите, американските участници са доста, италианските и съответно, да, както казахме, азиатските. Има ли мода в дизайна и откъде се зараждат новите тенденции, например от Америка или от азиатските държави, както казвате вие? Ние по-скоро следваме тенденциите или вече имаме достатъчно капацитет, за да създаваме такива? Слава Богу, се създаде една среда международна, която е за съвременен дизайн и архитектура, така че независимо от държавата колко е напреднала в икономически план, е възможно от такава държава дизайнер да направи иновативно, интересно и стилно решение, което да бъде оценено от всички.
няма някой, който да диктува тенденциите. А има ли такива тенденции? Какви са те? През колко време се променят? За жилища, например, или за офиси? Доколкото разбирам, вашето решение, вашия модел, с който сте спечелили конкурса, е иновативен и е ваша лична разработка. Но по принцип има ли такива тенденции общи за пазара? И по принцип да, всяка година има промяна в тенденциите, но те са по-малки, повече детайл. Цялостно тенденциите се сменят по-бавно в архитектурата, не чак като в модата. Но в случая едно наше решение трябва да отговаря на доста повече критерии, отколкото само визията и тенденцията, за да може да не остарява. Когато се премине в следващата тенденция, то да продължава да е актуално. Затова някакси по-мащабно гледаме и по-комплексно на всички елементи, които изграждат дадено решение. В случая иновативното е в това, че използваме много нови технологии, те са вградени и всъщност съчетаваме много добър баланс между функция и естетика. А успяват ли българите според вас в решенията си, дори тези, които към вас се обръщат, какви изисквания имат, например, повече традиционалисти ли са или по-скоро обръщат внимание и на нестандартното? При нас като че ли идват по-съвременно гледащи хора, които търсят новите неща. Иначе като цяло българин е по-скоро традиционалист, но това се променя с времето. Новото поколение и хората, които пътуват в чужбина, виждат как се случват нещата в държавите, където са изминали този път. При нас е малко по-бавно това. И все по-бързо се случва тази промяна, в която хората търсят съвременното, актуалното и новото. Вашите впечатления такива ли са също? От вашите клиенти? Да. Общо зато впечатленията и на тримата съдружници, които сме основали фирмата, са такива и като цяло работата, която ние се стремим да правим като качество и иновативност на дизайна и архитектурата, малко или много предизвиква при нас да идват клиенти, които търсят това нещо. Възможно ли е да възпитаме вкуса си, да го променим и като и персонално, и като нация? Даже е задължително. По какъв начин става това? Това става с много, по-скоро с държавна политика в тази насока и много голямо усилие от всички, които сме в тази област. Това става с комплексни решения, не само за интериора, не само за сградното проектиране, дори градското планиране, публичните пространства, всичко влияе. И колкото повече се развиваме ние като общество, толкова по-добре оформяме реала, в който живеем. А това подсъзнателно възпитава както населението, така и подрастващите, които са следващото поколение. Пак опряхме до държавната политика и до градското управление. Как ви се струва София като столица? Какво виждате? Какви фасади на сгради? По-европейски вид ли има града? Или по-скоро малко по... към националното си? То дори не е национално. Ние имаме доста критичен поглед към средата, която обитаваме. Нормално сблъскваме с нея всеки ден. Нормално е да сме по-критични. Смятаме, че София все още е далече от облика на истинска европейска столица. Има много да се постига в тази сфера. От една страна, общественият сектор, за който е отговорна държавата и общината, където Юрий повдигна темата, усилията са свързани с повече конкурсно начало и критерии, които да оценяват, обективни критерии, по които да се оценява нещо, които да са качествени, за да може тази среда, която печели и се изпълнява, да има този ефект, за който говорихме, да възпитава едно различно мислене у хората. И от друга страна е частният сектор, който произвежда тези сгради, жилищни и обществени, които в повечето случаи са фокусирани единствено и само върху постигането на максимална печалба, комфорта на потребителите и естетиката остават много на заден план. Коя европейска столица можете да посочите за пример? Много европейски столици може да посочим за пример. Например, много добър пример е Амстердам, в който хората се придвижат предимно с велосипеди. Въздухът е много по-чист. Градът е доста голям, мисъл като площ, и е разлят, мисъл на гъсто населене центъра, но иначе провинциите са на по-голяма площ. Въпреки това може да достигаш до всякъде с колело и въздухът е чист. Съответно,
Много други градове има. Дори големи градове като Барселона имат много добре разрешена улична мрежа с еднопосочни улици и широки пешеходни зони. Така че в общи линии... Има от кого да вземем пример. Да, един град като Любляна, доста по-малък, последните 5 години направи голяма крачка в това да премахне автомобилите от центъра и най-случайно са зелена столица на Европа. И за да излезем извън столицата на финала, кой друг град в България пък ви е направил добро впечатление в развитието си, може би, като архитектура, като дизайн, като фасада на сградите в последните години? Много малко влияят сградите. В смисъл, в България няма град, който да има толкова индустриално развитие, в което да се промени облика цялостно. По-скоро публичните пространства и решенията в центъра на града влияят най-много на облика на града. Подем има в двата големи морски града, Варна и Бургас, както и в Пловдив. Това са... Очаквах да. Този отговор. Между другото, така наистина те изглеждат много по-красиви в последните години. И поддържани, да. По-поддържани. Да. Много ви благодаря, аз ви пожелавам успех. Значи следващия месец, на края на 29 юни, казахте, нали така, в Италия ще получите престижната награда. Много ви благодаря. Юрий Танов и Мартин Ряшев бяха мои гости. Говорихме си за архитектура и за дизайн и ви разказахме каква награда, престижно световно отличие в тази област са получили те. Сега продължаваме с прогнозата за времето и новините в 9:30 с Камели. Останете с нас.